Нека да оценяваме това. Нали знаете тези мемета? Няма как да не ги знаете. Така. Бърбър патапим. Избирам. Казах бърбър патапим. Бърбър патапим. А не бомбардиро крокодиро. Лили реагира. Абе не! Лили. Не, всъщност ще избера това. Това. Абе не! Кълт съм. Абе не! Това най-много обичам. Това ми е най-любимото, защото има капибара. Трале, траля и бомбардиро крокодиро е убит за бог. Да, в студиото избирам това. Борбарио. Да.